to drink away their gloom. He sat me down and so began the story of a charmless man. Тази вечер сме се събрали, за да ви представим Carling British Cider Cherry, едно супер свежо британско изкушение директно от страната на сайдера, насочено към всички почитатели на свежите плодови напитки, като мен. Благодаря ви, че тази вечер сте тук с нас, за да отбележим най-голямата британска културна инвазия в България, чак от времето на емблематичния сериал Ало Ало. I think that deep inside, the British and the Bulgarians have many things in common. Дълбоко в себе си смятам, че британците и българите имат много общи неща. We share a wonderful sense of humor and we enjoy the finer things in life. Имаме чудесно чувство за хумор и сме склонни да се радваме на по-семплите неща. And that's why I see with the introduction of Carling British Cider Cherry to the Bulgarian market, И за мен появата на Carling British Cider Cherry на българския пазар поставя this is clearly the beginning of a beautiful friendship. началото на една красиво приятелство. Thank you. Do you have some